Давайте. Ха-ха! Бати во изпривари! Браво! Другия път! Браво, много добре се справихте! Не, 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 не! Той про... натиска спирачките! Давай, браво! Айде знам от теб да се пусим да видим. Не, не е по-бавно. Виж колко е бърза. Може. Защото са му дълги краката. Еви, опитай да е, опитай. Добре, ама не мога да я карам. Не, не му е удобно. Назад, дупито дай назад. А, така, а, така, да. Хайди. Добре, няма проблем, хайди. Инди, ла. Аз отича, вие са шинат. А, остави шината, остави. Нека, нека, нека. Давай, Инди, давай, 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 давай. Браво, шампиони! А той бяга и възпривари. Браво и на двамата, браво!